Ето така влизаме в Пловдив. Това е началото на приключението. Пловдив. Вече сме май в града. Еми ето, приятели, намираме се при Джовани, банката. Основно някои други гълъбчета се виждат горе. Може би са летяли. Нитро е при Джовани. Нитро ТВ. Снимаме кратки видеоклипчета. Малко близо се опитам да покажа нещо друго. Добре, пак се включваме. Значи сега сме в басейн Гамбито. Гледаме гълбите. Окей, какви гълби стават. Малко пакистанци, падалички. Тук са старите. Там няма да снимаме. Ето Джеки такъв гълъб получава, червения гълъб. Еми Джеки, маняк си на червените гълъби. Ударят в Гамбито. Значи, така е, това е мечтата ми. В момента съм при монката. Тук е меката. Значи хора, за сега клипчето ще е кратко, но ще има още видеоклипове. Е тук, гледай масичката. Браво, Монка. Добре. Добре, тук сме при Белчев. С компанията. Така малко по-наблизо да влезем, да видим, да разгледам. Нитро ТВ е тук. Снима. Шампионите. Да погледнем малко близо. При Белчев сме Николай Белчев. Нитро ТВ заснема. Добре направим всичко. Мишалките викам, като показвам на снимки, да не мисля, че те са хора, защо разбираш ли? Ето майстора на мишалките. Нали? Да. Хората вика, снимките са по-различни, нали? Как те изкажат? Моли да, кога искаш да направиш снимка, ще направиш същото. Да долу да видят на живо. Нитро. Да, чакай, тук вътре. Така, чакай, влязат тук. Така. Ето, забележете. Аз ти пускам гъла, видете ли има вътре? По нещо. Нали? Гледай, пъти парка с пописа. Да. Сега разберете. Това самия гълъб е една гълъб. Това е майстора.
Аз виждам, че си същи. Виж. Еле. После да чуя само по лайфовете пак някой да каже нещо. Точи пар с маслината гледай към гъната. Аз знам какво има вътре. Разбираш ли? Нали, говорим за мишалки, говорим за ектива. Така, после разбирачите да почнат пак. Да. Значи, пастрата сме ги виждали на снимки, сега на видео да ги показвам. Всички сме ги виждали тези пъстрите, знаем. Вижте ги отблизо. Гледайте. Няма снимки, тук е на живо. Отляво, отдясно може да ги разгледате. Това за разбирачите. За разбирачите по лайфовете, да знаят. Аз знам какво има. Койте. Ей го е памта. Ето по-отблизо, ако искате. Добре. Шоколадовите сиви. Специално за салкъма. Шоколадовото сивото и това. Ето ги. Ето. По-отблизо, ако искате. Ето бе регла, дето бех снимал на дето. Страхотни кадри стават. Ето и другия гълъб. Дето им го показва. Той има. Ето и баптам му. Къде е? Изкарай още един, оставя да видим. Ето бяла душиста, като искат. Ето с крилото леко, директно. Ето по-отблизо, ако искате. Специални кадри от Nitro TV. На Белчевки меза. Ето им черния и неврен. Ето и другия, ето им го казвам. Ето се братите. Добре. Така. Ето за разбирачите. Специално. Последни думи да кажеш нещо? Да, какво да кажа? Специално за видеото. Аз мисля, че... Гълъбите се показват. Да. Добре. Това дето съм казал. Има и тук, ето, като държиш тук след тук. Къде остава? Ето не сте вкарвали нищо така. Ето ви. Как ги фащаш обаче? Ето тези дето не сме вкарвали нищо. Като фащаш тема. Ето ги пастрата. Малко толкова това са, но... Са чисти, поне са чисти. Добре.
изрутил. Браво, Такива браво. човки мал бора. Абе, ето Браво, това браво, ще е браво. от този. Ето бялото. Ето ме е Пакистан. Ето. Верно, да. Цялата вода. Представя минал. Да. Нямам други мишалки. Това ми е гълъба, който съм го карал да меша. Браво, и после Други не правя. да знаят тези по лайфовете, дето лаят много, да знаят. Да. Него и си вече това дето го снимам. Ето сега. Тази снимка, където я обсъждахме, той е гълъб. Екари. Пак там си. Казвам ви отблизо. Чакай малко да го зумнем. Така. Ето. Добре. Него и красивия червен е гълъб. Как ли виж? Дали снимките лъжат? Не знам. Когато искаш да снимаш както трябва, ще го направиш както трябва. Точно. Ама пък си ми такива жълтоки еднакви, ако искаш да ти вада да ги пиеш колко ще изкарам. Нямаме нямаме време. Ще го направим. Ето това е. Права бабата, му се пада, ма... Какво ще разбира, бе? Браво. Значи екзекутора Белчев, ето ти го екзекутора за твоите гълъб, гледай какво става. Съм човека, който е страшилище за тебе. Ще покажа гълъб. Това да виж как изглежда. Как изглежда с това въртишки гълъб. Горче. Белчев специално за тебе. И за всички разбирачи. Точно така. Където говорят кръстовски, където говорят гълъб на 10 години. Ето това се нарича павлишки. Всичко друго е мъстица. Браво. Слушате ли какво става? Тук е истината. Кажа, брат. Значи Белчев специално за тебе правя това видео, нито ти ви е тук. При Румен Димитров. В силите го сме. Това е на 4 години. Браво. Белчев, гледай какво става тук, Белчев. Той е мечтата му беше 9,43 на Белчев. Гълъба летя 9,34. Положил на Белчев на една година гълъбе. Девет и 40. 9,40 на 9,34 летя. Гледай ти крило. Браво. 11 лета без точно. Много са рядко, но са 11 лета. Един мотор отгоре има. За разбирачите да гледат. Така, виж сега превърча. Да. Значи Белчев, сега разбирам вече тук къде, какви гълъби има. Вече ми стана ясно. Почвам да си правя съпоставките, Белчев. Мой човек, Белчев. 4 седмици поредни цифри. 4 седмици пред хора са гледали по цифри. Как трябва да излезе падалишки? Женска. Крило. Ето, гледайте разбирачи и коментирайте после. За всички по
лайфовете, дето блякат. Сега разбирам вече, почвам да схващам вече. Благодарение на Монката. Здрасти. Мани, че имам точно е от това. Не е добротле. Така ли беше? Ето 13,8. Сива, шева. Ето, вижте око, криво. 13 13,8. Сега за Белче ще кажа едно. Белчев екзекуторът се развихри и показва. Това е чайка. Сега ще кажат, тя е грозна пъстра и е кръстовска с пакистанци. Виж капача кирпик. Всички кръстовски, това е черно. Тя е с бели. Сега вече почвам да разбирам по-малко. Идват ми. Се офани в ръката, той си личи кръстовска. Само да Си пипал на Белчев. Да. Няма нищо общо. Ще трябва да се потъркам в тебе за късмет. Значи Белчев прави контравидео на твоето видео. Старите падръчки горе. Перфектни горе. Ох, чакай се да разтупа сърцето. Специално за Белчев малко по-трудно ще направим през решетките. Наистина влизам по лайфовете, гледам снимки, обаче на живо хора не мога да ви опиша. Вече почва да ми става ясно, вече по лайфовете ще мисля, че мога да казвам, че съм видял. Така, някой хора. И един бял гълъб, ако кажеш сега. Бял пак. Да. Часа. Бял мъжки. Ефект, понеже му разцепено перото. Аха. Странично перо, да. Така ги водят в разцепено перо. Чакай само да снимам малко. Кълъп на 2 години. Браво. Много
Арена сме ги учили. Ето, белчи в мъжките само колко тая джофта. Женска е това? Женска. Това, вижте клюв. Ето, федерацията синя. Да. 24-та година няма година. Значи белче специално за тебе, виж каква женска. Нещо последни думи да кажеш нещо за белче? Или айде, ще чакаме. Добре. Значи толкова хубави падрички гледам в момента, че не ми пука, че бирата ми се топля. 10-23. 10-23. Беше 10-33. Беше един път. Ето, това бе на една година. Жълто. Как се казва това, този цвят? Ръждив пъстър. Ръждив. Супер. Едно. Браво. Криво. Кажи някой дума за всички на Nitro TV. Еми, живи и здрави. И успех през новия сезон. Супер. Да. Ето, виждам крилото, но не е здравно. Виж къде му се лечи. Те още пискалета, да. Това ми са дългите ги храна. Професионално наистина. Професионално. Значи гледах пазраджишки, но тука Тук ти спря часовника ли? Си е друго. Тогава съм на Сега Гълъб се показва. не виждаш единия гълъб, виждаш втория гълъб, виждаш третия гълъб. това е човека. Това е благодаря ти много. С кеф съм гледал. Много щастлив. Аз винаги изгуба светът на април. Гледам май месец. Да не дигаш, да. Защото май месец е най-много да дига. Най-много ветрове има. Да, течението най-много взима. Така, от на Гюнер сиваците имаш ли? Добре. От на Гюнер сиваците. Виж коя храна, чела съм е взела, не взела правището. Правишката, да. Къде разправят, че е бала прашна и его. Какво по-чисто от това? Какво по-чисто от това? Колко да я прашна белче, те приказват. Къде и къде е прах? Добре. Ма няма то си... Добре, то остава на ръцете, да. Колко да? Къде видят е прах? Няма, добре. Мало гагрици и малко... Перфектна е храната, бе. Ако има гъби, Не, Значи само да снимам. Охо, тук има други. права сега. Заваля. Напреди кога казвах лайковете. Събота и неделя аз си поправя чесново олио. Да, с... Точно Соево олио. споделял, да. Купувам си, имам си соево олио гръцко. Нали? И чесън домашен. Да, това е... 17 грама натурално, чесън да. на 100 литра. И това си го държиш на хладно. Хладилника и престоява 2 дена. После става отровно. Да. С чесъна, нали знаеш, че той ако престои много да... Добре, добре, знаеш ги стратегиите. Еми аз това съм си го... Ето. Нали? Така Тук си. няма скрито покрито. Това е биологични... Друго не давам. Е бирена мая, която взимам от пчела. Мой приятел, истинска бирена мая от пчела. Това не е. Събота и неделя са на това произведение. Браво. Дървената лъжица, както трябва да Дървена те иска. лъжица, еми,
казвам после да ни кажете по лайфовете, крий ми, мрий ми. Няма, Всичко е натурално. Всичко е натурално. Друго не давам аз. Господин Господарски винаги е казвал, не крий нищо, това са си неща, които всеки гълъбар трябва да ги знае. Трябва да се поддържат гълъбите здрави. Храната е добра, бе. Аз нямам никакви забележки, наистина. Сега прашна, мрачна, според мен си е много добра. Даже изобщо не е прашна. Да, тук повече са опершени, да. Те са надигани, да. Миналогодишни и тези годишни, нали? И чакат. Трябва да ги плашим. А верно ли, да питам тук и за Нитро ТВ, Асенчо от Труд така си избираше гълъби, да я посочва? Асенчо от този гълъбарник. Показва, искам този, искам оня. Добре. Това са гълъбите, които се дигат, тези за мен са едни. Да. Люба, така че... Просто така лека закачка към Асенчо от Труд. Да, ма бил си избирал, ево гълъбите, колкото иска да се спира. Така, гълъби има, качество има. Тези сивите са, мъглите са от новинера. Да, по-светлите, да. Еми да, то ти като ги гледаш не мога да ги... Имаме един чиф, нали, търти мъгли. Да. И имат и две мънички сега. По краката, по главата, по стойката, веднага го познавам. Еге, малко. Да, и тук. Дето вика не ждет, моите, еге, гледа на ждет, гледай това. Право са перфектно, по краката ги познавам. Само къде да стойката, формата, главата, човката бялата. Да. Еге и типлерите с белите опашки, къде казват, че бели типлери. Бели опашки, така че... Извинявай. Добре. Чакай последно. Ето гълъбарник го бутам след 20 дена. Шиманов. Сега ще покажа новите. Добре. Този ги махам, защото ще правя навеси. Това у нас ще го помниш. Ето ги тук сега. Мъглите, еге, долу чисто. Поиска сега. Това е гълъбица. Гледайте гълъби. Правени гълъби, здрави, жизнени. Знаеш колко ще са гълъби? Акмани, сиви, неврени, черно-сиви, както казват. Браво. За Нитро ТВ от град Съединение.